Продължаваме с другата тема в предаването за днес – пътешествията. Вижте мненията на пловдивчани, които събраха моите колеги от новините. Обичат ли пътешествията и кои са местата, които биха искали да посетят? Обичате ли да пътешествате? Само въображаемо. Нямате възможност? Не. Или не желаете? Желая. Ами общо взето из България. Ходя с приятели на планински места. Това са любимите ви места? Да. Обичам планината. Най-вече там обичам да ходя. Хода. Къде ходите? До родния град Пазарджик, до Стамболийски, до Велинград. Да, кой не обича? Това е едно много хубаво изживяване, но не ми се случва често. Аз съм преподавател в университет и студентите ми най-много обичат романтиците, защото те въвеждат пътуванията така за удоволствие на душата. Кои са ви любимите места? Къща на село. Планината, в равнината? Планина, Батак, Цеговчерк, Доспат. Там ли ходите най-често? Да, най-много там. Трето поколение. По принцип, 100 национални обекта обикаляме, когато имаме възможност. Всички ли сте ги обиколили? Не, естествено. Аз, понеже имам първи братовчет на морето и хода там. Имам и приятел, който има вила на Велинград и съчетавам едното с другото. Стига да ми се отвори възможност, бих пътешествала навсякъде. Например в Испания, защото хората там са много щастливи. По-щастливи и спокойни. Така съм чувала, да не, че съм ходила. Понеже съм завършил френска филология, през 3 години се освежавам с Париж. Кои места според вас си заслужава човек да види? Ами, доста места. Рилски манастир, езерата, Перперикон. Много места има. Добре, Япония. Интересно. Италия. С какво ви привлече Япония? Съвсем различно е. Европа започна да омръзва. Аз не съм по екзотичните места, аз предпочитам места, свързани с европейската култура, с добри паметници, с добри музеи, с известни картини. Искам да отида и на много други места, да обиколя и другите планини, Пирин, Рила, там не съм била все още. И разбира се, искам да отида и в чужбина да видя и там какво има. Париж и Венеция. Да. Но много красоти има. Човекът би трябвало да има възможност да обиколи всички места по земята, според мен. Да пътешества, да види известни места. Не може, примерно, някъде да съществува Айфеловата кула и да съм я виждала цял живот само на картинка. Навсякъде, където би му харесало, пожелавам на всеки да отиде. Благодаря и аз ви го пожелавам. В следващите минути ни предстои среща с пловдивската пътешественичка Ана Йорданова. Ана по професия адвокат, но кантората й, където ни покани, не прилича много на място, където строги юристи преглеждат кодекси и закони, а по-скоро на ателие на човек, който се опитва да събере на едно място най-незабравимите спомени от местата, които е посетил. Вижте уникалните фотоси и спомените на Ана, които сподели пред нашата камера. Ани, здравей! Радвам се, че сме тук, но по-скоро се чувствам като в ателие на творец, отколкото като в кантора на адвокат. Затова започвам и с този въпрос. Кое е според теб общото между твоята професия да си юрист и твоята страст – пътешествията? Има общо, колкото и може би на пръв поглед това да е невероятно, но и двете занимания, ще си позволя това по-фриволно определение за професията ми, те държат винаги в тонус. Трябва да си с много бърза реакция, много бързо да съобразиш как да моделираш следващия ход, за да имаш добрите резултати. Да започнем сега обаче с пътешествията. От кога е тази любов към тях и кога откри, че това е твоята страст? Ами сигурно още на 9 месеца, щом на 9 месеца съм проходила и съм била неудържима в желанието си да опозная по-бързо света. Сигурно от тогава, но
естествено, почнала съм да пътешествам по по-атрактивни места, може би след като станаха промените, преди възможностите за пътуване бяха по-малки, но иначе от дете пътешествам. Кои са най-така интересните според теб дестинации, на които си ходила от по-екзотичните страни? Сега за мен голямата тръпка е Африка. Просто Африка е толкова любим континент за мен, че някой път се усещам, че мисля много често за нея. За пръв път стъпих на африканска земя, посещавайки Египет. Значи Египет, след това повторих това пътуване до Египет още 3 пъти, общо 4 пъти съм ходила в Египет. И има още места от Египет, които съм си набелязала да ги видя и дано по-бързо свършват там проблемите, за да ги направя тези пътувания. Пропътувала съм го от най-северната до най-южната точка. Най-много ми е харесало долу при нубийците. Иначе в арабските страни съм била почти във всички, без Алжир и Либия. Бях си направила едно пътуване за Либия и имах закупен билет, точно когато освободиха нашите медицински сестри. Обаче почнаха и ни вълнения да идем ли, да не идем ли, нали, обявиха, че могат да екстрадират всички българи от Либия. И аз спомням си, имах билет за 15 август и така в един момент реших, че ако ида и ме върнат веднага, просто жалко за отиването и реших да го отложа малко във времето, но в Либия съм набелязала един град Дамес, който знам, че ще го видя. Как избираш точно коя страна да посетиш? Малко импулсивна съм. Например, сега последното ми пътуване в Мали, аз го реших на Коледа. Това беше, нали, бяха празнични дни. На 28 декември аз вече пътувах за Истанбул, защото там трябваше да ми пратят визата от посолството на Мали в Москва. Най-близкото посолство се оказа това. И аз наистина там си изчаках визата и тръгнах за Мали, оттам през Казабланка за Бамако. Но там пътувам сама на такива пътувания, защото сякаш никой от приятелите ми, с които друг път споделям красиви екзотични дестинации, така ни проявява предпочитание, няма да дам друга квалификация, към тези мои направо набези към Черна Африка. И долу и към Замбия, към Малави също пътувах сама, Кения, Танзания, но и сега за Мали тръгнах сама. И импулс. Не мога да дам по-смислено обяснение, защо тръгвам някъде. Както и за Замбия, като тръгнах. Аз имах тогава, 2008 година, беше много тежка година за мен, бях загубила баща си. Имах с майка ми здравословни проблеми, тя доста тежко преживя загубата. И в един момент, като я стабилизирах, аз излезах от целия този период просто смачкана. Чух, че има едно място в някаква група, която ще пътува с камион от Замбия на север. И просто след няма и седмица, аз вече бях в групата с всички редовни документи и почнах с ваксините. Замбия е страхотно. Черна Африка е страхотна. Арабската част на Африка също е много хубава. Просто дано тези промени, които в момента са започнали, да не доведат до развалянето на тази атмосфера на арабските страни. Там наистина е много спокойно, ти се чувстваш направо релаксиран в тези страни. Всичко тече така на бавен ход и ти не се напрягаш и постепенно го поемаш този ход. Дори после като дойда тук, всичко ми се струва, сякаш са го пуснали на забързан кадър, така хората бързат, хората гледат лошо, хората гледат напрегнато, а там е различно, там е друго. Нищо, че е мръсно. Замбия е типична африканска страна, но хубавото е, че има много животински свят там и това за мен беше голямо удоволствие, защото винаги дори имам приятели
които са фотографии и съм споделяла с тях желанието си, мечтата си да направя фотос, на който да броя мустаците на лъва. И в Замбия там можах да го направя. Там имах едно много интересно изживяване, защото ни заведаха в един малък резерват, който беше близо до кемпа, в който бяхме отседнали. Това е едно огромно пространство, да речем от моя офис, това е Четвъртък пазара, да речем, за пловдивчани, до някъде до Тримонциум, Капитан Райчо, цялото е в Шубраци, в гора. И там гледаха само 2-3 двойки лъвове. Но няма никакви други животни там. И то е оградено все пак с едни телени огради, нали, да не бягат. Естествено, че ги хранят, защото няма да ги хранят с нас туристите. Но все пак това са диви животни, те не са опитомени по друг начин, но просто задоволяват се хранителните им нужди. И когато отидахме, там си направих една от снимките, където броя мустаците на лъва. И направих там. Там можехме да бъдем близо до една двойка лъвове. Намерихме една двойка лъвове, лежеше си така небрежно в един шубрак. Не проявяваха никакво желание да контактуват с нас, дори не ни обръщаха внимание, но ни предупредиха, като се приближаваме, защото всеки един от нас искаше да се снима, като разбрахме, че това е възможно с тези красиви животни. Предупредиха ни с мъжкия лъв просто да няма така физически контакт, просто клякаш тихо зад него, седиш и казаха ни, ако случайно обърне глава или почне да ръмжи, никакви резки движения, просто седите и не мърдате. Около нас имаше охрана от надзиратели, нали, въоръжени с пушки. И сега всеки един от нас сигурно си даде сметката, че това е опасно, да, защото съм гледала по National Geographic филми, когато така е дори едно малко леопардче беше захапало една туристка, то беше като малко бебе, беше малък леопарда и внезапно се хвърли върху едната от туристките, която нищо не му правеше и разкъса бедрото. Но нямаше инциденти с нас, но трепете да стоиш до царя на животните, така до гривата му, адреналин си е, да. Ето тук с тая лъвичка ми беше пък приятно, че можех да водя лъвичката за опашката. Но това исках да ти разкажа, че като на излизане от този резерват, колкото и така, аз не ни се видя много опасен, наистина като си около тях, очакваш всеки един момент, те могат да реагират като диви животни. Но на излизане видях в едни хръсталаци тази, то не е маскът, ще видиш после тази пластика, която беше дървена, в едно събиране на клони имаше на едно място и то беше така просто насадено вътре, да. И аз попитах момчето, което беше най-близо до мен, какво е това? Той казва, това е на друго момче от пазачите на лъвовите. И след това говорих с него, попитах го какво представлява тези маски. Те са 3 лица. И той каза, виж какво, мой приятел ми го направи това нещо и сложи лицата на майка ми, на баща ми и моето лице, защото каза, аз всеки ден като идвам и влизам тук при лъвовете, аз съм в опасност. И аз искам да изляза вечер жив или да не бъда наранен от тях. И така казва, тук духовите на моите родители ме пазят цял ден, когато аз съм близо до тези животни. И тогава го помолих, викам, виж какво, много те моля. Вече за мен този предмет имаше история. Значи, първо изживяването ми с лъвовите, а после самото момче, той е пред очите ми и сега. И в него има емоция, която е наистина една чужда емоция. Това е на това замбийско момче, но в един момент ми се прииска тая тръпка, тая енергия да я донеса при мен, тук да е някъде около мен, било в дома ми или в офиса ми. И след кратък разговор го убедих да ми я даде. Върнах по някакъв начин жеста, но ето сега аз го гледам. Маската е да, и ми е хубаво. От какво би искала да те пази тази маска? От какво би искала да ме пази? Може би и от мен самата някой път. Защото понякога човек е опасен сам за себе си, нали? Но да се надявам, че само от това. Не искам да мисля, че някой би тръгнал с лошо към мен. Имала си и други много интересни моменти. Разкажи ни за хотел Мамония, в който са отсядали много холивудски звезди. Да, при първото ми пътуване в Мароко и те и мои колеги много се закачат с мен покрай тази среща с кралската особа на Мароко. Но всички останали отидаха на пазар. Това беше последния ден. Бяхме в Маракеш
И беше ужасно горещо. Беше, аз го казах и в, мисля, предно интервю, 46 градуса на сянка беше. На слънце просто не можеш да си представиш колко горещо беше на слънце. Това беше август месец. И аз реших да отида да видя този легендарен хотел, в който са отсядали Ричард Гир, Джулия Робърт, Чърчил. Изобщо. Беше ми интересна атмосферата. Обичам такива места, където са минали хора с история, места с енергия. Да. И взех едно такси и отидах. И дори бях си облекла една джелаба. Искам да ти кажа, че като ходя по такива места, обикновено си купувам по някоя от местните дрехи. И бях си купила от Фес една електрикова джелаба. Но това е и най-удобната дреха. Всъщност, аз като си ги купя тези дрехи на место, веднага почвам да ги нося. Тя е удобна и е точно за тези жеги, широка дреха, никъде не те стяга. Една естествена вентилация има в нея, която охлажда тялото ти, да. И тя самата природа ти казва какво жилище да си направиш там, каква дреха да носиш, какво да сложиш на главата си. Ние си мислим, че ни правим тая мода. И аз с джелабата така добре охладена влизам в хотел Момония. И обаче жегата си беше казала думата, защото в таксито ми нямаше климатик. Така дълго време пътувах с такси, за да стигна до този хотел. И влизайки, изпих един освежителен марокански чай. По-хубав от мароканския чай не съм пила. Уникален. Той е просто правото изстрелва в друга орбита, като го изпиеш така по-бързо. И така освежих се, отидах, разгледах хотела, фоайета, вътрешни дворове, направих снимки. И тъй като ходих и по вътрешните дворове, които бяха на слънце, там имаше слънце и беше горещо, пак се върнах и леко така присядайки на едно диванче в фоайето, заспах. Но това не е нещо необичайно. На други дивани спяха и други гости. Жегата беше ужасна наистина. И по едно време се събуждам и изведнъж това пусто фоае се беше напълнило с едни хубави, стройни мъже. Всичките бяха с костюми, което аз не бях виждала до тогава мъже с костюми толкова много на едно място. В хотелите някъде виждах, нали, от охраната, от там стюарди, имаше с така по-строго облекло, но в един момент забелязах, че всички имаха слушалчици в ушите. И в този момент докараха един голям Мерцедес, много. И само тъмън спря пред главния вход и вляво от мен двама мъже така си вървяха, зад тях имаше още мъже с костюми. И единия ми се стори много познат. Обаче като знам, че аз никого не познавам в Мароко от местните, няма откъде да го познавам този човек. Но тъй като се раздвижиха едни с традиционни марокански униформи мъже, които бяха от Пикула ли, какви бяха там, отваряха вратите, те се раздвижиха и с толкова красиви костюми бяха и аз, мъжа вече застана така успоредно до мен и аз дигнах фотоапарат и викам, правих си веднага композицията в главата и в този момент мъжете с костюми, които бяха толкова дружелюбни и внимателни до момента, се хвърлиха отгоре ми и искаха да ме проснат на земята, но ми казаха много императивно да спра да снимам. И ги попитах, викам, защо аз така са... В първи момент неочаквано беше за мен и малко се смутих, но после бързо влезах в форма. Викам, защо аз преди малко, нали, правих снимки, никой нищо не ми направи никаква забележка, не реагира. Те казват, как имаме специален гост. Викам, кой е гост? Как краля. И аз само мигах. И си дадах сметка, че наистина аз съм го познала, но тъй като навсякъде, където влизахме, неговата снимка в ресторанти, в музеи, навсякъде ходихме в общини, ходих в там апелативния съд, ходих на ФЕС. Навсякъде има негови портрети. Явно аз съм го запаметила подсъзнателно, но никога не ми е минало през ум, че мога този мъж да го видя на метър от мене. И след това той като се качи на Мерцедеса и замина, те ми дадаха да снимам колкото искам, но аз вече нямах модел. Моят модел беше заминал. Виждам сега, че си донесла и от навсякъде, почти всички места, където си била, пясъци. От отделните пустини. И камъни също. Разкажи ни за тези пясъци. Секретарката ми се смее, като види, че почна да стягам куфарите за някъде и казва, Анет, кой ъгъл да освободя, за да донесеш инертните си материали, нали, да има къде да ги сложим. Вкъщи има също много камъни и много пясъци. И имам пясъци от пустините. Любимото ми място е пустинята и винаги като ида в пустиня, ето сега и ония ден
Като се върнах от Тимбукту, вкъщи има една торба пясък от Сахара около Тимбукту. Нали? Много фин, много нежен пясък. Дори имах един път инцидент на летището в Амстердам, прибирах се от Куба и бях си взела от един страхотен остров Кайо Ларго, те са така група островчета като архипелаг е. Бях взела 3 кг, то ме е срам да кажа за количеството, но си бяха 3 кг. Фин бял пясък, който е като пудра. Значи аз си донесах и друг пясък от Куба, от Варадеро, но той да речем като грищче, нежно детско грищче, но ония беше пудра. Дори като се намокри, от вълните като се мокрише, той става като кал. Толкова е нежен. И аз си слагах в торбата, викам, ще си сложа още малко и накрая 3 кг и вече реших, защото нали, имаше ограничение за багажа. И ми викнаха, на кого е тая чанта? Моя. Елате тук. Какво е това? Накрая разбраха, че не е онова, заради което те ме спряха, но в първия момент бях наобиколена от митничари. От всяко кътче, което ходиш, какво се опитваш да съхраниш в себе си? Като спомен, като хора, като религия, като навици, като обичай? Всичко това, което го каза. Защото като тръгвам към една страна, разбра, че голямата ми тръпка са страните извън Европа, като тръгвам към една страна, значи обикновено аз тази страна не я познавам. За мен тези хора са друга планета и те наистина са така. И това е много приятно да видиш колко разнообразен е света. Това не само, че те обогатява, значи то ти дава нови модели на поведение, нови модели на мислене, прави те по-толерантен към другия. Опитваш се вече, когато срещнеш различието някъде другаде в ежедневието си, наистина да го приемеш. Защото ние някакси не сме много склонни да приемаме различния. По-егоцентрици или сме, не, значи имаме чувство, че нашето мислене, нашия модел на поведение, това е правилното, да. Но човек трябва да е отворен. Как гледат на твоите пътешествия семейството, хората около теб? Като решиш да тръгнеш на някакъв... Просто ги уведомявам. Имаме уведомителен режим. Аз живея с моите момчета, 2 големи сина имам. Те са вече много големи. Но са свикнали. Като видят, че има разтворен куфар на земята и изкарана чантата с фотоапаратите, кабели, жици, умотани, знаят, че до ден-два ще тръгна. Сега за последното пътуване в Мали не ги уведомих къде отивам. Аз имах покана от мои колеги в Истанбул да посрещна новата година, там да прекарам рождения си ден. И нали ти казвам, че в последния момент на Коледа аз реших да продължа от Истанбул. Викам, защо ли не? Да отида до Мали, защото от няколко години искам да слушам този джаз фестивал, да го видя този джаз фестивал, да изживея това удоволствие в пустинята на открито, да слушам джаз, да бъда с туареги, с бербери, да живея в шатра. И импулсивно продължих нататък, но на тях им казах, че удължавам престоя си в Турция, за да не се притеснявам. Доколкото знам, обичаш да цитираш една масайска поговорка. Аз се бях сложила като мото на изложбата ми, от тогава ме свързват с тази поговорка. Да, така е. Която гласи: мъдро единствено окото, което е пътувало много. В този контекст, къде е следващата ти дестинация? Следващата ми дестинация? Сега аз първо съм се нагласила да вървя на 2 април в Мароко. И там защото съм ходила горе-долу в тази част на Мароко, която е на запад от Атлантските планини, но остава една приказна част от Мароко, която е на югоизток от Атлантските планини. И там вече е същинска Сахара. И там съм си набелязала едни Мерзуга, Ерфут, Загора, едни места, които трябва да ги видя. И сега мисля да отида там. Дори мои приятели туареги са обещали, с които сега се запознах на джаз фестивала в Мали, да дойдат, да се видим отново и да направим дори малка част от пътуването заедно. Какво си пожелаваш? Да го направя това пътуване и да имам още много дестинации.